ще ползвате за пластири? За препоръчване? Пластирите можеш всяка вечер. Значи, първия месец си ги слагаш 2 пъти на месеца, всеки ден, а пък от втория месец започваш 2 пъти седмично. Но пък много е важно и какво работиш. Да. За уморени очи, охлаждаш ефект. Да. След това колко малко стояха върху очите. Имайте предвид и колко малко стояха. Всъщност усещаш едно стягане на кожата. Такова, което аз, въпреки че съм ползвала кремове, които също са на известни марки, няма такъв стягащ ефект, както тази маска. Както пластирите. Аз пък при мен усещането, просто аз ви казах, е изсмуква. Усещам как ми изсмуква умората. Турбички, задържана вода, която има тук в околоочния. Много е приятно и много освежаващо.